свършим работата пък. Абсолютно. Здравейте и добре дошли в Център за ранно детско развитие Пътечка. Тук сме днес с Пенка и с Денис, а аз съм Мария. Здравейте на всички! Тук сме при нашите приятели от Пътечка, с които се познаваме от доста дълго време. Да. И с Денис се познаваме, така и с Денис също се познаваме. Добре, Пенка, бихте ли ни разказали, всъщност вие днес сте тук с Денис, но ние де-факто познаваме братчето на Денис. Може ли да ни разкажете за вашето друго детенце? Братчето на Денис е едно много любопитно и добродушно и така красиво малко момченце на 8 години. Всъщност вече не толкова малко. Неговото име е Давид и той е от спектъра. Това се запознахме точно така поради тази причина. И всъщност той ни е връзката с много хора, които по неволя станаха много добри приятели, част от нашия семейен дори кръг. Но Давид е много енергичен, много любопитен, много добър и много така напоследък отворен към заобикалящия го свят, което нас много ни радва. Имаме много неща, на които трябва да работим, но лека по лека. Днес всъщност ни събра това желание да можем да организираме лагер за дечица от аутистичния спектър. Ходи ли Давид на някой друг лагер? Бил ли е на лагер? За съжаление не. Аз преди няколко години направих доста дълбок ресърч за това къде са добрите лагери, къде въобще се правят лагери, понеже аз идея си няма дали изобщо има. И за съжаление в Европа на доста малко места се правят и най-добрите лагери и най-разпространената практика за лагери, това е в Щатите. За съжаление финансовият елемент е доста интересен, освен това е среда, която той не познава, освен това е свързано с доста пътуване, което него не му влияе много добре и решихме, че Напълно ви разбирам, т.е. нали, вие искате Давид да отиде на лагер, но това трябва да бъде изключително специализиран лагер. За съжаление, той не може да участва в масовите лагери. Напълно, да. Защо се налага да е така? Всъщност... Давид, може би както една голяма част от децата с аутизъм, номер едно има доста сензорни дефицити. Той има нужда от специална среда, която е тиха, незастрашителна, в която той може да се чувства спокоен и напълно да се впусне в приключения, без да има външни фактори, които влияят на неговата сензорна система, първо. Второ, той е много... Неговата социализация е доста странна. И невротипичните деца не разбират, че той иска просто да си играе с тях, а не идва с лоши намерения и не идва с някаква лоша цел. Неговият подход към социализация е доста примитивен, да кажем, доста ранно детско така развитие, но се стараем. Това факта, че самия факт, че го има е страхотно. Но поради тези причини, когато отиде в лагер за невротипични деца, първо той не се чувства добре, второ се чувства доста отритнат и доста изолиран. И трето, когато започне да осъзнава всъщност, че е останал сам и никой не му обръща внимание, той се натъжава много. Как си представяте този лагер всъщност за деца, които ще бъдат от аутистичния спектър? Ами в един идеален свят, в който може би не съществува, но пък няма нищо лошо да се опитаме да го реализираме, си представям лагера с деца, които по един или друг начин се разбират. Понеже той в училище има още едно дете на спектъра и те се търсят и се разбират и се социализират по техния си странен начин.
И те харесват всъщност този начин и се разбират и не се отричат. Дени, маменка, малко по-тихо, Денисче. След мъничко пак, сега само ако може малко по-тихичко и после пак това ще го изрежем. Да. Си го представям с много дечица, които се чувстват добре в компанията си. С много специалисти, които знаят как да реагират в сюблимните в моменти, които несъмнено ще са част от този лагер, понеже, както знаем, тяхната саморегулация е много чувствителна тема. И с хора, които го правят и го правят с желание, и го правят с отворено сърце и с мисълта за тези деца, които те са всъщност съвсем обикновени, красиви, любящи деца, просто са малко по-различни. Така. А според вас какво би означало това за Давид да участва в такъв лагер? Аз мисля, че за него ще бъде огромно приключение. Второ, ще бъде огромна възможност да се запознае с други деца, да се чувства приобщен в една среда, в която всички деца са така като него, да се чувства в едно така приключенско място, в което ще има нов елемент, може би, в който той до някъде ще го е страх, но в същото време ще намери доста съмишленици, които ще го подкрепят и ще му вдъхват увереност, ще му вдъхват кураж. Също така за мен е много важно той да се изгради навици и способности до някъде да се оправя сам. Понеже това всички родители на нормални деца го приемат за даденост, но за нас всяко малко постижение е огромна победа. И много се надявам така да му помогне в тези аспекти. Добре, как би се отразил този лагер на вас, родителите? Знаете ли, много рядко ме питат как се чувствате като или как въобще се справяте като родител на дете с аутизъм, но истината е, че е доста изолиращо и е доста самотно и е доста страшно, когато си сам и се изправяш пред нещо, което дори не знаеш какво е, дори не знаеш как ще се отрази на детето ти. И мисля, че за родителите ще е много приятно да видят съвсем по-човешки, да поговорят с други хора, които са минали по същите пътеки, да вземат кураж от тях, да вземат съвети от тях, да дадат съвети на някой, да дадат кураж на някой. Просто в един свят, в който социализацията трябва да бъде страхотно планирана и страхотно така изпипана и ти да не се чувстваш зле, че примерно твоето дете крещи и всички много те гледат все едно, че е най-лошото дете на света. Да се чувстваш в една среда, в която и да се разкрещи детето, всички деца там, всички родители са крещяли по този начин. Така че няма кой да те съди, няма кой да те сочи с пръст и всички ще го разберат. Някои ще помогнат, някои така ще утешат и теб. И второ, виждайки децата в среда, в която се чувстват добре и са щастливи и се забавляват, е голямо щастие. Наистина е голямо щастие. Смятате ли, че обществото всъщност трябва да подкрепи такива инициативи? Несъмнено. За нещастие, може би до момента обществото не осъзнава, че тези деца са ценни и те са страхотни и на тях, ако им се даде шанс за развитие и шанс да процъфтят, те ще го направят с такъв блясък, че когато са на 20-30 години, те ще са пълноправни членове на това общество, допринасящи за всичко в него. Така че тези деца трябва да се обгрижват от малки. Те са малко по-различни, но това не ги прави нищо по-малко от другите деца. Защо да има толкова много лагери за всички нормални деца, а ние да се опитваме да имаме само един за нашите и да е нещо, което възпрепятства обществото. Напротив, тези деца са красиви, те са чувствителни също и те искат да играят.
И последно, с което да завършим, имате ли послание към другите майки, към обществото, свързани с инициативата, с това да организираме лагер за деца от аутистичния спектър? А за другите майки и за всички родители като цяло на деца с аутизъм, ние сме едно малко общество. И както казах и в началото, по нашия така трънлив и щастлив път сме се запознали с доста такива родители и с доста от тях сме вече много близки приятели, по неволя или по други причини. Но за мен родителите и майките и всички роднини приятели на тези деца, ние сме една малка армия и трябва да се държим заедно, да се подкрепяме, да се борим за нашите деца, защото, както знаете, ако нещата стават трудно за нормалните деца, за децата с аутизъм стават безброй много пъти по-трудно. Така че аз винаги, когато трябва да помогна на някой, съм насреща и го дам малко. И сега ще ти го дадем. Съм насреща и така се надявам и те да са насреща в такива моменти и с каквото можем да си помагаме. А към обществото просто имаме нужда от малко търпение, разбиране и любов. Благодаря ви много, Пенка, за този разговор. Искрено се надяваме тази идея, тази инициатива, която започваме сега, да се увенчае с успех и следващото лято дечицата от аутистичния спектър да се радват съответно на специализиран лагер за тях. До скоро! До скоро! Сега ти го давам. Кое да си дадам?